Привет на всички! С днескашното видео ще ви покажа по какъв начин подготвяме едни специални дъски, които се поставят така, че да минават през трегерите и през плочета. Ето как изглежда готовата дъска. Значи внимателно сме облепили с стрелопор, който е 1 см. И е обвита с обикновено хартиено фолио или хартиен скотч. Целта на увиването с скотч и хващането с стрелопор е, след като се извади бетона, да може тази дъска да бъде избита по-лесно. Когато се избие, съответно остава празно пространство, което минава през трегера и през плочата. И съответно няма да ви се налага да правите дупки, за да прекарвате кабелите след това, а вече ще имате готова кухина, през която просто ще могат да преминат. Ето по какъв начин стават те. Сега приготвяме следващата дъска. Вече си замерихме две от страниците. Сега приготвяме тънките части, така че мога дъската да се хване и от двете по-тесни страни. Широчината на дъската трябва да бъде в зависимост от дебелината на кабелите, които ще прекарвате. Значи, ето тази, която вече е готова, беше 24 см, с увиването с стрелопора стана горе-долу около 26 см. През нея ще минават 8 кабела, 6 квадрата. Те са доста дебели, доста плътни са. Като се слоят с тръбичките, тък му се нареждат в това пространство. А през тази по-тънката дъска, съответно ще минават кабелите на кабелната телевизия. Ето както виждате, вече сме готови с стрелопора. И сега започва да се увива с скотч. Сега започва увиването с скотч. Не знам. Плащането скоч е достатъчно елементарна работа. Просто увивате с лекота. И вървите от единия до другия край, докато плътно се облече с този хартиен скотч. Дължината на дъската, или по-скоро височината на дъската, трябва да е колкото дебелината на трегера, дебелината на плочата и трябва малко да изкача над плочата. Това също е важен момент, който трябва да се отчита. Значи, ако трябва да обобщиме, ширината трябва да е колкото общата ширина, която заема кабелите, в нашия случай тук се получава някъде около 15-16 см, а височината съответно трябва да бъде колкото височината на трегера, в който се полага, височината на плочата, която стърчи над трегера, и трябва да стърчим малко над плочата. В нашия случай това са 28 см плюс 14 см. Ние сме направили така, че дъската да стърчи някъде около 50 см. Тоест, общо това прави повече, отколкото височината на трегера и височината на плочата. Ето това е, вече сме готови. И от тук нататък просто се взимат и се монтират на местата, които сте определили за преминаване на кабелите от единия към другия етаж. Благодаря ви за гледането на това видео. Записвайте се на канала, оставяйте вашите мнения, задавайте вашите въпроси.
ще бъда благодарен, ако участвате в този канал. Благодаря.